Честита победа, край на неприятната серия в шампионата. Как видяхте матча? Благодаря първо. Имахме през първото по време възможности. С лека ръка ги пропиляхме. Можеше да си затворим матч с втори гол. Не стана и затова накрая потреперихме. Липса на увереност все още от загубите, напрежение в отбора. Нормално е това нещо след толкова загуби, но съм доволен от първата победа след толкова дълга суша. На моменти доста сериозно викахте на играчите. От какво не бяхте доволен? Ми от концентрацията. Значи трябва през цялото време да сме концентрирани, за да не допускаме грешки. Това беше в предишните матчове. Допускаме елементарни грешки от липса на концентрация и затова заспиваме. Двама от доста опитните футболисти във вашия отбор, Боби Галчев и Миро Будинов, бяха резерви, влезнаха по едно и също време. Защо взехте това решение? Ми в сряда играхме матч с Локо София, който беше доста тежък. То по време те играха по 90 минути двамата. Просто прямо матчовете процедираме, взимаме решение кой да почне, кой да влезе след това за това. Понеже ме върнахте към двубой за Купата на България, вече сте на четвърт финал. Ще се хвърлите ли в този турнир и какво очаквате? Купата не ни е приоритет, първенството ни е приоритет, да може да се спасим. Няма значение, смисъл матч, излизаме, играем, ако може да победим, ще продължим напред. Идва двубой с Ботев Пловдив, то е след две поредни победи, тази за купата и сега от първенството. Дава ли ви това нужната увереност, че срещу този сериозен противник може да вземете отново победа? Да, смисъл, че след срещу почти всеки отбор в първенството, всеки един отбор има шансове, не са толкова голями разликите в отборите, затова мисля, че имаме шансове. Къде виждате септември към края на първенството? Отново в А-група. Добре, а след двубоя с Ботев, за който ви споменах, ще има пауза. Ще настоявате ли за контролни срещи? Въобще има ли яснота? Каква ви е програмата за тогава? Да, на 17-ти ще имаме контролна среща, уточняваме противника.